Здравейте, ви Бог 7, вие сте с Бубата. Днес ще ви покажа какво ще стане, ако убиете Enter Дракона. Айде бе. Триас. Бах маля, не мога да го оцеля. При мен е... Божидар Тонев. Здравейте, Вибокс. В момента и той прави портала, за да го разкиля. Аре бе. Омари бе. Аре, седа нагоре. Това към мене. Една стрела ще дойде добре. Смятам да... Човек, ти смяташ ли да правиш епизоди на Game от 0? Човек, то си възвръща порталчетата. Не е възможно. И ето, вижте, както виждате го убих. И сега, вижте какво ще падне от него. Вижте колко е експи. Как са кефи. Кажи им, че така свършва играта. Еми да. Защо го казваш, ще го кажа? Нали то ще се проличива, много се тъбе. Нищо. Ома гълбаста, пака си. Ей, шоу. И ето го и Ендър яйцето. Вай, представяш ли това е Ендър яйце да Не порасне? пада Ендър яйце. Пада отгоре във фонтана. Да, ти ако го щупиш, Какво става? може би го взимаш. Може би не. Ама на Game от 0. Ага. Ти на креатив ли го щупи? Да. И сега... То ясно, че влизам няма ти вътре. гледай. И ето, превъртяхте този мап. Това беше всичко от мен.